В НАТО сериозно ще се обсъждат бюджетите, отпускани от страните членки на Алианса на срещата на върха, която ще се проведе в Уелс през септември. Това заяви върховният командващ на Съюзното командване на НАТО по трансформациите генерал Жан-Пол Паломерос на пресконференция след откриването на голяма международна конференция на НАТО с стратегическите военни партньори на ниво началници на отбраната, на която София е домакин. На предстоящата среща на върха ще повдигнем въпроса за парите, тъй като за да имаме силна отбрана, трябва да имаме средства. Те трябва да се вложат балансирано в нашите приоритети, които са интегрирана отбрана и разузнаване. Искам да кажа, че златната линия, която сме определили около 2% от брутния вътрешен продукт да отива за отбрана, от тях 20% да се използват за обновяване на оборудването и за подобряване на възможностите. На въпрос на военния телевизионен канал към генерал Симеон Симеонов, началник на отбраната и домакин на конференцията, дали е възможно скоро да бъде достигнат този натовски стандарт от 2%, той отговори, че политиците са в дълг на българската армия. Политиците трябва да се замислят и към този момент те са в дълг към българската армия по отношение на финансовото осигуряване на българската армия. Командирите от всички степени правим всичко възможно да водим подготовката с всички ресурси до този момент, който имаме, но вече от доста време и Натрупаните резерви, които са били с години от преди много години, когато армията била по-голяма, тези резерви вече са изчерпани. Генерал Симеонов обясни, че ако се загубят оперативни способности поради липсата на пари, може да отнемат години, докато се възстановят. За сега няма опасност за България от украинската криза, а генерал Паломеро заяви, че НАТО е готова и демонстрира силна воля и ангажираност да запази мира, сигурността и свободата за всичките си членове. Генералът похвали България за прогреса, който демонстрират вооръжените и сили и благодари за приноса към мисията на НАТО-Айсап в Афганистан.